кажа добър вечер на всички гости и добре дошли. Искам от името на оркестър Уникат да пожелаем на малкия виновник да е жив и здрав, винаги усмихнат, щастлив, да радва винаги мама и тате, на здраве на всички гости. На здраве! Yeah.
свина, замина те, Марина изгара те. За всички от Германия, Белгия, Италия, колко сте работите, делата си България. За всички от Италия, Испания, Гърция, колко сте работите, делата си България. Колко ще работите, делата си България. За всички от Италия, Англия, Испания, колко ще работите, делата си България. Си България, за всички в Гърция, Англия, Хеландия, колко сте работите, делата си България. Айде, продължаваме, продължаваме работа само за всички, Мате Калие, оригинална Ордо. Яса, яса!
Oh!
бъде цвет. Дами и господа, сега майстора на цигулката Асанката Кенан ще направи едни чудесни изпълнения специално за Шукри, за неговата съпруга, за Рифчо, за всички гости, специално за всички гости.
се мечти, знаеш, ще дойдеш ти и ще си до мен.
Супер! Иска продължаваме още една песен за всички гости. За всички гости е много специално, маестро.